Бързам да кажа, че аз в мандата на 40-то Народно събрание вече внесох подобен законопроект, който, за съжаление, не беше приет. С една много важна оговорка обаче. Смятам, че предложението за съкращаване на обучението по бакалавърски програми от 4 на 3 години следва да се подкрепи, защото няма никаква логика, например, за медсестра и акушерка да се учи 4 години. Твърдя също така, че над 80% и от останалите бакалавърски програми биха могли да бъдат поместени в рамките на 3 години. Разбира се, трябва да отпадне това задължение университетите да разполагат бакалавърските програми непременно в 4 години обучение. Те трябва да имат свободата да решат дали някои от специалностите не биха могли да бъдат свити в 3 годишни програми. Но всъщност важното, което искам да ви кажа, следва след това но. Много се надявам, че става въпрос за недоразумение и че министърът не е много сериозен в намерението си да съкрати магистърските програми от 5 на 4 години. Това би било абсолютно скандал. Това е категорично недопустимо. Повтарям, надявам се, че става въпрос за недоразумение и очаквам той твърде спешно да се коригира. Защото, уважаеми колеги, европейският модел във връзка с триадата на степените бакалавър, магистър и доктор е по формулата 3 плюс 2 плюс 3. Или ако бакалавърската програма е 4 години, 4 плюс 1 за магистър, плюс 3 години за доктор. Но при всички случаи, и това е категоричен императив от Болония, не можете да станете магистри за по-малко от 5 години. Предложението да се придобива магистърска степен за по-малко от 5 години е скандално, защото ще извади българската образователна система от болонския процес. Повтарям, надявам се, че става въпрос за недоразумение, защото не допускам чак такава некомпетентност от страна на специализирания държавен орган. Магистърските програми са една или две години в зависимост от продължителността на бакалавърската. Ако бакалавърската е 3, магистърската е с продължителност 2 години. Сумарно 5. Ако магистърската програма е 4 години, магистърската може да бъде една, но минимум една, за да бъде сумарно минимум 5 години. Предайте тези ми съображения и на почитаемия господин министър, професор.